Здравейте хора, вие сте в моят канал, сами БГ Кирил. Днеска ще играем на една игра. В момент, така че някакви неща излезнах. Чакам играта да зареди и започва. Ще ги изиграем две игри. Играта е много интересна, ще видите. Поне за мен, не знам, за вас кажи. Чакаме играта да зареди. Тук винаги много съм се пет забива. Просете. Сега ще чуем. Нещо забива. Сега ще тръгне след малко. Ето тръгна. Играта е много забавна и много интересна. Ето я. Сега може би тръгне звук всеки момент. Тук ще тегля колелото за някаква паричка. Обаче аз го теглих преди малко. За към играта да имам пари. И спечелих 500. Ще го кажа. Направо сега ще играем в играта. И тук на знамецето ще натисна, защото е по-забавно. И така, тук го натискам знамецето. Тук има класирания. Сега ще открием играта. Ето, сега зарежда и тук и тръгва играта. Както казах, ще изиграем две игри. И после ще приключваме. Зарежда, както виждате долу как върти. Ще тръгне играта, може да видим да се приключи. Ето играта, да видим. Тръгва. Трябва да избягвам препятствията. Става дясно. Отдолу. За тук вляво. Нека леко забива. Има нещо да направя. Да се забия някъде. Оп! Ето заби пак. Ще изиграем още една игра. Може да изиграем всъщност още две, защото тази бърза приключва много заби нещо тази игра. Не знам, нещо телефона на мен ми забива, не знам. Сега ще го правя. Тръгваме да вземем почко. Тук вляво. Пресвечаме. Долу. Както виждате, в момента играем
Много е забавна играта. Играем играта. Продължаваме само напред. Без да спираме. Минаваме долу. Сега скачаме. Тук сега вляво. След малко. Скачаме. Нищо. Ще направим още една игричка и ще приключваме. Продължаваме. Още една игра. Тези, където са табелите с въпросителен знак, те са нещо като проходчи, може да преминаваш през тях. Разбрах го. Играх играта. Сега тук. Знаете ли какво? Помислих си, всъщност за още една игра. Айде, последна игра ще направим. Направо като гледа, мой цял ден така да си игра. Много е забавна играта, много така. И сега. Това ще измислим. Препятствие. No pagam така да се ударим. Не. Вече не се удряме, тук се задобряхме.
Nice, полетим малко. Оп. Спрях. Сега двоихме, как виждате, паричките малко към играта. Ой. Предполагам, че виждате отгоре, най-отгоре ръката ми. Нещо време на време за така са игрите по мен. По-бавно работи. Прескачаме. Тук сега правя лойчето. Ще минем. Нека сега ще се покажа пак. Нещо малко рано да направих това. Удобно ми не е нещо. Ами, видях да направих 4 игри. Може би по-натам. Ако ви хареса играта и дадете повече палци, ще направя още няколко игри. Повечко. На тази или на друга. И ще гледате. Надявам се. Сега не забравяйте да се абонирате за канала, палче нагоре и това от мен. Чао, чао, до другия път. Чао.